Една от най-красивите и известни сгради на главната улица на Пловдив е тази на градската художествена галерия. На 2 март 1952 година официално е открита Държавна художествена галерия Пловдив. За изложбен салон с фондохранилище е преустроен бившият магазин за платове – Дрехарница на главната улица. Сега, 70 години по-късно, червената историческа сграда на улица Княз Александър I, номер 15, е една от общо 9-те под управлението на галерията. От 1997 година тя носи името Градска художествена галерия Пловдив. Скоро се здобива и със свой запазен знак, който според тогавашните тенденции включва графично стилизирана, не една емблематична сграда. Постоянната експозиция на улица Съборна, номер 14А, в Стария град. В това издание на предаването 10 000 крачки, обаче ще ви покажем две от новите пространства на галерията. Галерия 2019 и Галерия Капана. По-възрастните пловдивчани си спомнят най-вероятно този магазин, който се наричаше съкратено Детмаг, всъщност детски магазин. Аз също като дете съм влизала в него и съм си купувала играчки от тук. И не съм си представила, че един ден ще работя в това пространство и то ще бъде наистина толкова красиво. И в него ще се излага изкуство. След години, в които сградата стоеше в много лошо състояние, най-накрая през 2019 година беше преобзаведена, оборудвана, ремонтирана и се роди галерия Капана на улица Райко Даскалов 29, малката главна. Пространството е с обща застроена площ от близо 1100 квадратни метра. Чистата експозиционна площ е 500 квадратни метра, разделена на 2 етажа. Официално галерията се откри на 15 юли 2019 година, в годината, в която Пловдив беше столица на културата, с една много представителна изложба, 250 творби от фонда на Община Пловдив. Куратор на изложбата беше директора на градската галерия Красимир Линков. Той подбра живопис и графика на много известни именити пловдивски предимно творци. Пространствата на новата Пловдивска галерия Капана се оказват много подходящи и много желани от създатели на съвременно изкуство. Куратори от Германия представиха пред пловдивска публика интересния проект «Ние и те», включващ произведения от 16 европейски автори, сред които български артисти като Албена Баева, Викенти Комицки, Мария Налбантова, Аксения Пейчева и други. Всяка година Сдружение за съвременно изкуство «Изкуство днес» организира фестивала си «Арт Позитив». Това е един проект, който обхваща всеки път различен брой автори, предимно пловдивски или пък по някакъв начин свързани с Пловдив. Афиша на галерията е доста пъстър. Стараем се да балансираме направленията, които показваме. Често се организират и музейни експозиции с картини от фондовете на както на градската художествена, така и на сродни институции, като Пазарджишката художествена галерия, Станислав Доспевски, Софийска градска, Казанлъшката галерия, Сторозагорската и други. Модерното проектиране на изложбеното пространство на залите дава добри възможности за новаторско подреждане и куриране на изложби. В залата има фиксирани 3 проектора с висока разделителна способност, което е особено подходящо за изложби, в които има видеоинсталации, прожекции, а вече почти всички изложби включват подобни елементи. Обособени са няколко така необходими за всяка галерия помещения за временно съхранение на творби и изложбено обзавеждане. Има и конферентна зала. Сградата е съобразена с потребностите на хора с физически проблеми. Има асансьор между 2 етажа. Радваме се на много голям интерес от публика, от артисти, от много туристи. Пловдив може да се гордее с Капана. Добре.
добре дошли в новата изложбена зала. Най-новата, най-красивата, най-уютното пространство за изложби – изложбена зала 2019. Тази нова сграда е построена през 2019 година по повод на включването на Пловдив като Европейска столица на културата. И за това именно носи името Пловдив 2019. Това е първата сграда, която е проектирана специално за изложбена зала. Разполага с две нива на площ 625 квадратни метра. Тук се провеждат едни от най-стойностните изложби в града под тапетата. В момента гостува един интересен автор, Филип Попов се казва, който е направил изложбата «Дигитална археология». Тази зала е построена на мястото на старата изложбена зала, която през края на 70-те години на миналия век е била с временен статут и през 2019 година вече се строи тази нова модерна сграда. Залата е открита на 2 септември с националната изложба с куратор доцент Румен Жеков «Минимализмът в българската живопис 1944-2019». Пловдив е известен като града на художниците. В галерията ежемесечно гостуват едни от най-добрите български творци. Тук Дружеството на пловдивските художници показва своите изложби и връчва годишните си награди. В годината на титулата Пловдив, Европейска столица на културата 2019, беше показана за първи път в България пътуващата изложба на Немски институт за международни отношения «Пътуване по света. Изкуство от Германия». Мащабният проект включваше над 350 произведения от 80 артисти от Германия. Обхванат бе периодът от 50-те години на миналия век до наши дни, включително и времето на делението на страната на източна и западна. Публиката имаше шанса да се срещне с творби на енциклопедични имена като Герхард Рихтер, Йозеф Бойс, Дитер Рот и други. Изложбата бе осъществена едновременно и в двете нови галерии – 2019 и Капана. През тази година предстоят два интересни проекта кураторски, с които ще бъде отбелязана 70 годишнината на Градска художествена галерия Пловдив. В края на май месец ще се открие изложбата «Скулптурата сега» с куратор Моника Роменска, а в края на юни месец ще бъде представена изложбата «Утвърдени художници от края на 20 век до днес». И тази галерия разполага с конферентна зала с 40 места. Съвременните акустични панели позволяват тук да се провеждат и множество камерни концерти. Студентите от АМТИ, от класа на професор Стела Динкова по китара, изнасят също концерти при нас. Ние сме много горди, че имаме възможност да приемем всички институции, желанията на учебни заведения, за да можем да подпомагаме и младите таланти в тяхното творчество. Тук се провеждат VIP-срещи на продуценти и висши представители на различни институции, свързани с международния фестивал One Dance Week. Впечатление прави и красивият покрив тип Оберлих, който осигурява възможност за модерно дифузно осветление. Пред галерията посетителите могат да видят фрагмент от Берлинската стена. Парчето «Истинска история» беше част от голямата откриваща изложба на мащабните събития от инициативата Пловдив – Европейска столица на културата.